Здравейте отново с твоя ден. За еврото накратко отговорите, които търсим, така ще се казва кампанията, която Европейската комисия в България организира, за да разсее страховете от въвеждането на единната валута. Тази информационна кампания се подкрепя от Финансовото министерство и Българската народна банка, но дали пък вече не е твърде закъсняла. За еврото ще си говорим с финансистите Румен Галабинов и Преслав Китипов. Здравейте. Здравейте. Не е ли късно вече? Не е ли късно вече за кампании? Не, не. Или никога не е късно? Не е късно. Тази кампания на Европейската комисия мисля, че идва точно на време. Затова, защото приемането на България в еврозоната, мисля, че като политическо решение, до голяма степен вече е взето. От тук нататък остават техническите мероприятия и тази планирана по график подготовка, която ние трябва да извършим в следващите две години, за да може да го финализираме членството в 2025 година. Освен ако не дойде възраждане на власт и не влезем през 2043-та ли, какво беше там в искането им в референдума? Но пък междувременно можем да влезем в Шенген, което да ни пък улесни, така че пак казвам да спазиме този срок. Оплашени ли са хората според вас от еврото? Зависи коя част от населението. Тези, които имат повече информация, тези, които имат по-висок ценз, има предвид като образование. Хората от бизнеса също така включвам в тази група. Те не само, че не са оплашени, те много добре разбират какви са ползите от въвеждането на еврото и нямат никакви притеснения в тази посока. Довършайте си мисълта. С останалата част трябва да се работи малко повече, по простата причина, че до тези хора достига по-бавно и по-трудно и на по-висок език се комуникира тази информация и вероятно и те с абсолютно право не могат до край да разберат какво означава това за техния личен бюджет. Тоест трябва малко по-простичко да бъде обяснено. Да, по-прости думи, но достатъчно смислено да бъде обяснено, така че да се смъкнат тези страхове, а това може да се направи. Само, че опитвайки се да го обяснят по-простичко различни политици, не допускат ли грешка? Ето, например, премиера Денков казва, че когато приемем еврото, ще станем по-богати. Това така ли е? Да, като брутен вътрешен продукт на глава от населението, България в момента продължава да е на последно място в Европейския съюз. Държавите, които са в еврозоната, включително и Хърватия, която влезе миналата година, са по-напред от нас по този показател. Той е основен измерител за богатството на държавата. Хората сега са станали обикновени, човек доходите, е станал по-богат. Да, също и доходите в Хърватия, доходите се вдигнаха. Значи, едно плашило, което се изкарваше непрекъснато миналата година, беше инфлацията. Да. Да, инфлацията беше висока в целия Европейски съюз, в еврозоната, беше и в България. Но какво става тази година? Хърватия, която е приеха в еврозоната, има по-ниска инфлация от България. България има почти два пъти по-ниска инфлация от Чехия. Чехия има над 15% инфлация. България има по-ниска инфлация от Полша, имаме по-ниска инфлация от Румъния и имаме три пъти по-ниска инфлация от Унгария, които са страните, които не са заявили все още намерение за членство в еврозоната. Това е нещо, което казвате, че как оттеква обаче в ушите на човека, който отива в магазина и купува млякото за 4 лева литра. Значи, благодарение на това, че ние сме в механизма ERM2, от вече става 3 години сме в този механизъм, това влияе на макроикономическите показатели, дори и в такава кризисна ситуация, каквато беше. Въпреки, че не сме формално част от еврозоната, има стопери. Така ли? Така, инфлацията, която в момента продължава да ни тормози в България, основно идва от цените на хранителните стоки. А там ние, освен че имаме и една, как да кажа, погрешна, дългогодишна политика в аграрния сектор, заради която в България повечето от храните се внасят в момента, които ние консумираме. Така че ние за това и трудно можем да влияем на тази инфлация. Там. Въпросът е, ще можем ли да обясним, ние медиите и кампанията, която започва Европейската комисия, подкрепена и от държавата и банката, ще успеем ли на прост език наистина да кажем на хората какви са ползите от еврото? Ще ви кажа защо много настоявам на този въпрос. Помните ли корона кризата? Тогава имаше кампания за ваксините. И в България, коя е държавата в Европейския съюз с най-много починали от коронавирус на глава от населението и най-малко вакцинирани хора? Ние.
няколко думи в тази посока, ако позволите. Това е отново до информационна кампания, разбира се. Нека да слезем до домакинството на хората. Точно това, което се иска да се обясни до бюджетите. Да, пробвайте вие да го обясните. В Хърватска, която даваме за пример, последно присъединила се към еврозоната и към шенгенското пространство, 65% от цените на хранителните стоки са останали без промяна. 20% са се понижили и само остатъка е с малко по-високи цени. Ето ви един конкретен пример за една страна, която е много близка до нас. Това очаквам да се случи и при нас. Тя хем е близка до нас, хем влязоха последни в Европейския съюз и вече са ни изпреварили, завъртяли са колелото няколко пъти. Това е факт, за съжаление, за нас. Да. Това на практика означава, че изследванията какво показват? Показват, че цените на услугите, не на първичните стоки, на услугите, да, могат да се покачат в известна степен малко повече. Да кажем, с няколко процента над обичайната инфлация. Което по никакъв начин не е проблем, защото тук става въпрос за услуги. Това, от друга страна, ще се неутрализира с ефекта от липсата на такси и комисионни за превалутиране, от по-лесния достъп до капиталовите пазари, ако щете, от различните възможности, от доста широките възможности, които ще имат хората да управляват своите портфели, защото трябва да се мисли и за това. Ето, думите ви в момента мога да формулирам проблема откъде идва. Вие говорите за такси, за превалутиране, такива неща, които би ги приел и би ги приложил човек с възможности. За обикновения човек, той не го интересува услугите какви са и цената на сирането. Ето там идва според мен неразбирането и ако искате да опитаме на обикновения човек да кажем каква му е ползата от евро. Значи за цената на сирането мога да кажа, че тя е същата в българския магазин в момента и в гръцкия магазин. Значи ценовото ниво, което е в малката потребителска кошница на хранителните стоки в България, почти се е изравнило с съседна Гърция. И тук членството в еврозоната, нали, по никакъв начин не е повлияло за това, че не сме членове в еврозоната. Еми не сме и ето ценовото ниво пак се доближава до това, което е в Гърция. Тоест, ние тук не трябва да плашиме хората, че като влезем в еврозоната ще стане по-скъпо, че хората ще обеднеят. Не, напротив. Даже ще има стабилизиране на цените и доходите ще продължат да се увеличат, така че България и като минимална заплата, минимална пенсия, средна заплата, средна пенсия, все повече ще се доближава до средните и минимални стойности на държавите в еврозоната. И това е факт. Това се вижда в статистиката на всички държави членки на еврозоната. Другото, което е всички свързани с пътувания неща, и това е улеснение и от Шенген, защото няма случай някоя държава да е член на еврозоната, пък да не е на Шенген. Така че те върват успоредно тия неща. Оттам пък се улесняват търговски връзки. Транспорт облекчен. Туризъм. Искаме повече туристи. Еврозоната ще ни даде този шанс за повече туристи. Плюс свободното придвижване на хората, разбира когато влезем в Шенген. Между държави в самата еврозона и от трети страни, които страни не членки на Евросъюз, за които ние вече като член на еврозоната и на Шенген ставаме много привлекателна дестинация за инвестиции. Кой е най-тъпия мит за еврото, който сте чували? Който се сети да каже. Най-голямата глупотевина. Аз мисля, че... Да. Отнемането на суверенитета. Това е за мен нещо, което е непонятно. Не само това, но то и не е вярно. Защото какво означава суверенитет? Да, вероятно някои политики... Има се предвид решенията на Европейската централна банка, които ще имат тежест върху работата на БНБ, нали така? Които и сега имат тежест, само че с влизането ни в еврозоната, вече ние ще имаме и участие в вземане на тези решения. И разбира се, че когато еврозоната има обща парична политика, да, ние ще следваме, мита, който е, ама видите ли, политиката на Европейската централна банка, защото тук следват лихви, кредити, така нататък, което е важно за потребителя, ще се изкриви, няма да бъде подходящо за нашата икономика. Не, защото антицикличните буфери, които БНБ може да прилага, могат да омекотят това. 1 януари, да кажете, вие ли сетихте за някоя глупост? Те са много заблуждаващите тези, нали, които са против еврото. Но една също, която искам да кажа,
България като влезе в еврозоната ще плаща дълговете на другите държави от еврозоната. Ами това не е вярно. Първо, защото България е с най-ниското съотношение на дълг държавно управление къмто брутен вътрешен продукт. Ние сме под 30%, между 25 и 30% и така ще се движим в след... Да, и така ще се движиме и в годините до приемането ни в еврозоната. Освен това, участието в еврозоната, то не е солидарно участие в общото дългово бреме. С това се занимава Европейската Централна банка и Еврогрупата и всяка държава, която си емитира дълг, си носи отговорността да си го погасява, да си взима нов, да го рефинансира, така както... Това е все едно да кажете, че вие като сте клиент на някоя банка, вие с вашите депозити участвате в плащането на кредитите на тия, които са кредитополучателите от банка. Това няма връзка. Създай не, ви моля, защото трябва да отиваме към новините вече. 1 януари 2025 година в еврозоната ли сме? Надявам се, да. Има доста техническа работа, която трябва да се свърши. И аз се радвам много, че към тази инициатива на Европейската комисия се присъединява Българска народна банка, всички регулатори, Комисия за финансов надзор, държавата, да. Според Министерство на финансите. Вътре ли сме? Кратък отговор. Вътре сме и от това зависи нашето развитие, което на практика избрахме преди повече от 20 години. Добре, благодаря.